Айде сега Кари да разкаже на мама какво обича най-много да яде. Ма там какво има свет? Там свети. Седни долу, Кари. Седни долу. Къде? Ще разкажеш ли на мама какво обичаш най-много да ядеш? Ябълка. Ябълка? Да. Какво друго? Куришка. Крушичка. Добре, друго? Пипер. Друго? Всичките неща кажи, които ги обичаш да ги ядеш. Картофчетата. Кажи силно какво обичаш? Кайдавчета. Добре, друго какво? Какво друго? Нека си шоиш фотоапарата. Колата. Мамо, ще го сложи. Айде сега, кажи какво друго обичаш да ядеш? Стой малко само. Не искам. Не, се съдим. Я да видя тази купа, бе. Я да видя това коремче. Я да видя това коремче. Ти какво обичаш да правиш най-много? Какво обичаш да правиш най-много? Аз ядам на тост. Тук мама е седнала сега. Добре, айде ти седни тук, мама ще седне на другия стол. Айде сега, кажи на мама какво най-обичаш да правиш. Обичаш да рисуваш, нали? Да. Какво обичаш да рисуваш? Кари, тук няма място, мама, за твоя стол. Има и там има. Сега как ще излезеш? Има място. Къде излезнем? Оправи се сама. Нали каза, че имало място? Щом има място, оправи се. Искам при мама има място. Има ли място? О, палянка! Палянка! О, палянка! Мама има буска. Мама има буска. Какво друго има мама? Потник. Потник. Друго. А Кари какво има? Кола. Кари, обича ли да ходи с кола? Да. И с какво друго обича? Да ходи с... Мисля да ходи ходи Кой друг ще ходи? Къде да ходи? Кой друг, мама? Къде си? Кажи сега на мама, ти кое животно ти е любимото? Слънчето. Слънчето. Ти слънчето най-не го обичаш. Кое от твоите животинчета ти е най-любимо? Лъвчето. Уау, едно време много го обичаше, но сега вече не го нещо обичаш. Сега кой обичаш най-много? Тюли. Тюли ли? Тюли. Тюли го няма, мамо. Тюли е в колата. Тюли. Обичам и Мичо. И кой друг обичаш? Обича ли тати? Да. А мама? Не? И защо? Защото ги обичам тати и мама. Не ги обичаш тати и мама? И защо така кай? Го обичам слънчето. Обичаш слънчето. А мама и тати? Да. Добре. А ти с кого говориш по компютъра? По скайп? С кого говориш? Не знам. Как не знаеш? А с Ани говориш ли? Да. А с бати Дейви? Не съм бати Дейви. А с батко Веско говориш ли? Не съм с баба Бистер? Не. А баба Илянка говориш ли с нея? Да. Добре, а с дедо Гого? Да. Кари. Кажи на мама сега, кой обичаш най-много? Метинците.
тюли. Меченцето и тюли ли, мам? Имам А ти твоя Лала обичаш ли? Не Лала, ами Бал-Бал. Обичаш ли го твоя Бал-Бал? Да, А Бети? да. Камети. Кой обичаш повече? Бал-Бал или Бети? Баба и Бети. И двамата ги обичаш. Да. И тига и слона. И И всички. обичам. Добре.